Да, и на финала сега искаме да ви покажа авансовата фактура, която гледахме преди малко, докато отмятахме дневниците. Ето. Не, тут е плащането. Да, ето. Тя е 30 септември. Да, желая да продължи, няма проблем. Ето. Чебало. Ето аванса, както си трябва да се бъде. И после другата фактура, с която е приспадната аванса, защото имаше и колеги, които ме питаха, може ли да работи с аванси? Да, нека ще остане връзката, може ли да работи с аванси? Казах, че да, то следващото върнати правила, които са за работа. Но това нещо вместо да вземем, малко се проточи, добре. Ето. Разходи за наем. Дебит 402 минус 401 и двете фактури са си влезли. Видяхте, нали, имаше една фирма, Госгрупа, приходни и разходни документи за октомври.